Здравейте, аз съм Мария Илиева, вие гледате ОРВ Плюс. Търсят поглед всеки ден, улавям всяка мисъл, а самотата вътре в мен, сякаш няма край нощем. След научи как трябва малко, за да бъдем утре пак. Това парче с D2, благотворителното, как се случи то? Защото пределно беше впечатляващо и то. То е много хубаво, аз много харесвам, защото е създадено с много чисто намерение и в името на една много благородна кауза. С D2 сме приятели от 100 години, но никога не е имало повод да се съберем заедно на сцената. И даже това се смяхме, че рок-музиката и поп-музиката се събраха в едно, за да направят латино парче, защото то е акустично, има много готин латино. Бас, такъв специфичен за латина музика. Както да е, песента се казва "С теб научих как", по текст на Чайката, на Васко Чайката и Гери Торийска, музиката отново на Васко Чайката. Той изобщо е идейният организатор на целия проект. Той режисира видеото, Мартин Чичов го засне, изключителен оператор. И ние с D2 се включихме в аранжимента и в изпяването, естествено. Въпреки че каузата е предизвикана, всъщност цялата поява на тая случка е предизвикана от нещо много ужасяващо, именно смъртта на едно младо, даже би казал не младо момче, а дете направо. Той беше на 12 години, Цецко, аз го познавам, виждала съм го като мъничък, познавам неговите родители. Та въпреки че е много страшно това, което предизвика тази редица от действия, всъщност аз искрено се възхищавам на духа на родителите му, защото те успяха да намерят сили да мъката никога не се превъзмога, но да, някак да я потушат, за да направят така, че повече такива извращения да не се случват и да се борят за превенцията на детското насилие чрез фондацията, която създадоха на името на Цецко. Тя се казва Цветан Цанов. Добре, да завършим позитивно. Какво да очакват феновете на Мария Илиева? И съвсем скоро нов сингъл. С Любо имаме напредък. Аз от едно известно време не само разказвам как пишем текст на новия ми сингъл. Оня ден даже бяхме заедно, напреднахме. Стигнахме до бриджа, сега предстои припева и втория куплет. Но парчето става добре. Казва се "Вишме" и съм на нисък стар да вляза в студио да го запиша в момента, в който сме готови с текста. Надявам се това да се случи съвсем скоро и ще се случи, разбира се. После ще представя една много красива балада, която написа за мен Краси Гилмезов. Тя е много интересен микс от класическото усещане за балада и съвременната интерпретация на това усещане. Мариана Попова се взе с текста и се справи страхотно. Много дълбок и емоционален текст направи. И ми предстои да вляза в студио и за тази песен.